Не сме нормално се лив тук с и да го видиш те те ще са само. Ама аз те са за сулката и тъй. Значи са. Там дела. Пазеца отдалеч. Само отзаре да няма хора. Ерен, колата го връщам отгоре да помагам като се качи. Таблото се откачи. Масина ми се таблото моля, ца! Таблото се откачи, падна таблото. То редовно пада по пътя. Малка ли пизна да лепи там да няма ядой. Още малко го обръща. Сега ще го обърна. Не, то го изкопаем, го върши, че ма. Крем така. Така, що да покай? Той са пробай. Той не са заселени нищо един. Аре не съм само малко е. А че няма място, брат. То таблото е горя, където ми взема. Ти колчета, ти нормален ли си, залепи го с плюнка? Не, много остро става, знаете, че ви тръм така че. То стана 90 градуса там. Сега ще очупи бронята си. На кантар да стана. Ай, че прием тази броня, ще махнем. Тя здрава даже. Кук бъде са часка. Ай, сега толкова, сега. Люка не отвори. Сега турбози.